Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! От името на Веселина имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно годежът на нашите прекрасни деца Алисия и Сашо. Тържеството ни ще се състои на 20.01.2026 година в село Караново, ресторант Златния кон от 13 часа. За вас и вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Верея, а вашите незабравими моменти ще заснемат екип Студио Димитрови. Благодарим, очакваме ви!